Мили деца, в време, когато така най-светлите, най-желаните, най-очаквани дни през годината, Коледа и посрещането на Нова година, позволете ми да ви поздравя, да ви пожелая да сте здрави, да имате много мечти, да ги преследвате и колкото са по-големи, сигурен съм, че те са и изпълними и те ще ви направят и по-щастливи. Радвам се и се гордея, че, както чухте, вече 20 години в община Пещера, Пещерската Коледа е факт. И тя е факт благодарение на двете най-големи фирми на нашата територия, а това е именно Биловет и VP Brands. Днес сред нас са и тяхните представители, които им благодаря сърдечно. Те са до нас не само на Коледа, имам честито удоволствието като кмет вече 5 години ръка за ръка да работя с тях, да работя с училищата, в които вие учите, да работя с неправителствения сектор и да работя с всички граждани. И съм казал, че за мен е правилната формула за управление, когато всички ние работим за ръка и се случват хубавите неща в нашата община. Господин Желязков, госпожо Илиева, благодаря ви за съвместната работа през тази година. Имам в момента възможността тук да ви благодаря не само за това, че протегнахте и подадохте ръка децата да имат една усмивка от всички вас и от всички нас. Ще спра до тук. Желая още един път на всички едни светли и незабравими празници.